Автоматичното залепване около машината подобрява качеството на консервите и уплътненията на лентата, за да гарантира срока на годност на храната. Ефективно подобряване на запечатването и плоскостта на уплътнителната лента. Оборудването е предназначено за опаковане, запечатване на запечатваща лента за консерви. Структурата на намотката е проста, а лентата може бързо да се регулира и сменя. Той приема PLC система за управление и работа с интерфейс с сензорен екран, която е проста и лесна за използване.